Европроектите са създадени за да помагат на теб и на твоя бизнес да растете. Можеш да изградиш новата сграда или да реновираш старата си такава. Можеш да замениш старото оборудване с ново, да закупиш така важните машини за твоята фабрика, да изградиш фотоволтаична система за собствено потребление, да разработиш новия софтуер или да започнеш новия бизнес, който така желаеш. Има програми за почти всяка една дейност, която си решил да предприемеш. Най-важното нещо в нашата професия е отговорността. Нашата философия е, че твой проект автоматично става и наш проект. Ангажиментът ни е цялостен и обхващаме целият проект, така че в крайна сметка да получиш своята субсидия. Трите основни компонента на успешния проект са: на първо време добрата организация за всяка една стъпка от изпълнението на проекта. На второ място е добрата и ефективна комуникация между консултанта и бенефициента. И третото много важно нещо е вниманието върху всеки един детайл в изпълнението на проекта. Вярвам, че за успеха на твой бизнес е много важно с какви хора ще работиш. Ние се стремим да ти дадем най-важните резултати в европроектите, а те са точно два. Първо, да получиш одобрение за твой проект и второ, да получиш своята субсидия. В крайна сметка печели само този, който играе. Така че ако ти искаш да бъдеш победител в своя бизнес и в своята сфера, европрограмите ти дават перфектната възможност да надградиш и да развиеш своята дейност, така че да победиш своите конкуренти.